Настана месец май, месецът ухаещ на рози. Сутрин е. Първите слънчеви лъчи леко докосват ароматните пъпки. Вятърът нежно гали листенцата. В полето кънти гласът на розоберачите. Те са тук отрано. Неуморно събират реколтата, защото точно по това време тя има своите най-ценни качества. Бързат да не сварят слънцето, защото то ще отнеме от розата най-ценното й съдържание. В полето кипи живот. Розовата долина се събужда. Карлово, градът на розите. Сгушен в прегръдката на стара планина, съхранил и до днес своята история и традиции, свързани с розобера. Първите документални сведения за розови насаждения датират от далечната 1712 година в землището на село Войнягово, а през 1800 година започва началото на производството на розово масло в град Клисура. Един от най-трепетно чаканите празници от календара на града е традиционният празник на розата. Има данни, че първият празник на розата в Карлово е проведен през 1906 година. През годините нашият роден град е бил посещаван от редица известни гости във връзка с поминъка на града. Карловци пазят спомени за посещението на холивудската звезда Евелин Холт, пътешественикът Мейнард Оуен Уилям, фотографът на National Geographic Вилхелм Тобиен, цар Борис III, Станко Тодоров и много други. Течното злато, розовото масло, е най-ценният продукт от маслодайните рози. Българското розово масло е ненадминато. Още преди освобождението, у нас е имало около 10 000 декара розови насаждения, а количеството произведено розово масло е достигало 1000 кг годишно. То е съставна част от производството на световно известни марки парфюми, като Нина Ричи, Шанел, Кристиан Диор и други. В миналото преработката на розовия цвят се извършвала в малки медни казани, гюлпхани. Розовите цветове се смесвали с вода, пускала се пара и така започвал да се извлича първоначалният дестилат. За един дестилационен цикъл били необходими около 15 кг розов цвят и 60 литра вода. Българските производители въвеждат редица подобрения в процеса на производството на розово масло, чрез така наречената двойна дестилация, която запазва аромата и изключителните качества на розовото масло. В продължение на десетилетия, в края на месец май, жителите на Карлово са обхванати от особено вълнение.
Те трепетно очакват коронясването на новата царица на розите. Интересът към царицата е голям. Коя ли ще е тя? От кое училище? Абитуриентка ли ще? Това са най-често обсъжданите въпроси в града на розите. Тази година Средно училище Христо Проданов има своя представителка на традиционния конкурс. Тя е красива, талантлива и амбициозна. Тя е Никол Карамфилова-Гаджева. Никол е на 16 години от град Карлово, ученичка в Средно училище Христо Проданов. 9 клас, чуждоезикова паралелка с профилиращ английски език. От 5 годишна се занимава с народно пеене. Преди 1 година Никол издаде своята първа авторска песен The Last Rose. През свободното си време обича да се занимава с изучаването на различни езици – испански, гръцки, английски. Никол е творческа личност. Обича да рисува, да чете и да готви. Танцът е една от нейните страсти. Част е от детска фолклорна формация Розова долина. Включва се активно в инициативи, състезания и олимпиади. Обича да спортува. Отскоро нейно хоби е тенисът, а зимата се наслаждава на ски и кънки на лед. Никол мечтае да се занимава с архитектура. Професия, която съчетава най-добре нейният творчески дух и страстта й към математиката. Ето я и нея. Ако можех, ако можех, бих се превърнала в българска роза, родена сред безкрайната розова шир. Най-красива сред цветята, царица роза, ще разпръсквам аромат навред и без спир. Ще посрещам зората в майското утро, ще раста под небето на таз долина. Прегръдката силна на Балкана и полето, ветрецът ще поклаща розовите ми листа. Аз знам, живота ми ще е кратък, ще погина в нечия нежна ръка, но ще бъда щастлива, защото отдадох моят цветен живот, за да радва света. Успех, Никол! Ти си нашата царица Роза!